Здравейте, аз съм Йоан Канов и както помните, това бяхме направили. Не съм правил нищо извън епизода. Това няма да ми липсва. Така. Чудех за какво да го използваме. Това и със всеки. Дай, за наблюдателница. Ау! За малко да си помисля, че съм паднал. О, не! Плюс аз мога да направя наблюдателница, защото имам още такива. Не, айде. Така. Така. Не, бей! Гад! Е така. Защото ми е по-лесно. Видяхте ли, бе? Аз го сложи 10, такова да има отдолу. Просто е така. Изчакайте. И? Ака. После ми дадете такива, ама имам само 6. Аз чудех дали ще ми стигнат. Май да. Ама още малко трябва да се вдигне. Ау. Така. Пръсне. Това ми пръсне. Не, ще убия. You fall my nutties. What? Бъга. Сега ще купа. Ето. О, твърде пъс. О, мака. Така, бързо ми трябва да си направя факъл. Факел. 4 факела. Факел, хора. Не викам по него. Пляс. Таки искам да се маха. Вземаме тези две хубави легала. Така. И като съм добър човек, но обичам всичко да ми е упс. Е така. Искам така точно. Вижте каква ми е яка идеята. Плюс. И е така. Някак си. Хора! Трябва да убия. Йони, айде! Стига с телефона, да Изчакай. Вижте колко яко се получи. Сега влизаме в яката бъга. Пусна това жълто. Only аз ще оставя тука. Тапечка тука. Другата печка тука. И това ми се да за този епизод.